Здравейте, хора! Аз съм Алекса, а вие не сте. И така, днес е 8 юли. Правя този клип с закъснение, но както и да е, няма значение. То е за бъдещето. За хората, които ще го видят. И така, денят на дипломирането мина. Всъщност, аз отидох. Беше много хубаво. Пристигнахме в училището, видях класната, съучениците си и така. И се срещнахме и с госпожа Белокапова. Нали в предишния клип ви разказах за сложните връзки между нас, мен, мама, госпожа Белокапова. Казах ви, че те са двете жени, които ме направиха силна. По различни начини. Както и да е, това няма значение. Та срещнахме се, тя ни каза къде да отидем, в коя стая ще бъдем. Аз стоях. Не знам защо. Просто стоях. Тя няколко пъти каза. Аз казах на мама. Мама каза на охраната и той каза, че трябва да ни запише. Госпожа Белокапова се намеси и му каза: няма нужда да ги записваш. Аз знам за тяхното присъствие. Тя е дошла да си вземе свидетелството, че е завършила 12-ти клас. И така, след това, когато тя ми връчваше свидетелството, ми каза: ти си неуверена, но имаш глас. Не помня, имаше поздравления и точно тогава мама е снимала този момент. Направи 3 снимки. След това аз бях измислила едно стихотворение за госпожа Белокапова и го казах. Тя много се зарадва. Засмя се и ме прегърна. Каза: ние с Алекса имаме специална връзка. Не сме я показвали външно, но винаги сме я имали. Не знам каква е тази връзка, но ние се познахме. Това беше признанието пред всички. Беше толкова хубаво. А после, когато ние си тръгвахме, аз се спрях. Исках да прегърна госпожа Белокапова за последно. Всъщност тя ме прегърна, след като й казах това стихотворение. Но аз исках да я прегърна още веднъж. И да имаме такава снимка. Прегърнати. И мама каза: Асо, тя нали Асо ме нарича? Асо, аз вече ви снимах, когато тя ти даваше свидетелството. Аз си казах: ама не, аз искам прегърнати да ни снимаш. Госпожата се засмя и ме прегърна. Първо с 2 ръце, после с 1 за снимката. Всъщност не ни снима мама. Както и да е, това няма значение. Има снимки, но все още не съм ги получила. Искам да ги получа вече. Както и да е. И така, това исках да ви кажа, хора от бъдещето. Аз съм Алекса и ако гледате този клип, да знаете. Не си правете грешни заключения за хората. Директорката не е просто директорка. Тя външно изглежда строга, но е загрижена за всички и проявява любов. Не го забравяйте. Това е глас,
на една неуверена жена, която може да бъде себе си. Аз бях Алекса и ако някой от бъдещето намери този клип, се надявам да го изгледа.